Отивам аз до магазина, срещам се с двамина. Коно се върчат и на лемън ми смърджат. Единият тъна като прът, вторият дебел, подава го без страх и се прави на смел. Куки като види, се прави той на мъж, но тръгнат ли към него и ми вика: аре къш е онзи, който казах, че прилича на анорексик от Марата, получил е някакъв странен чик. Клачи си врата като ударен от крик. Клик, клик, не пропуска и миг, в който да се е направил като свиня. Знаете ли как? Трака, ще продължа. Омръзна ми да говоря за тези обитаци. Нека замълчат, след като лапнат моите тъшаци. Сега да погледнем от другата страна на пътя. От гледката една-две мечти ще измъча. Искам да бъда като онзи там. Ходи изправен без никакъв срам. До него е паркиран новият му Мерцедес. Къпе се в пари и не знае какво е стрес. Прегърнал е той перфектната дама. Как искам да отида и за задника да я хвана. Всички казват, че мечтите са безплатни, но бих платил за тези мигове златни. Sadly, това не може да се случи, защото съм простак, който от родителите си сучи. Мъчи ме още един въпрос: защо света е като игра на лакрос? Защо има победители и губещи? Ако кажеш, че света е честен, лъжеш ти.